Изправи го малко и дай пак. Газ, газ, газ! Я тук и дай газ, бе! Не, то, че го качи уби бокса, е бен го дупе. Ама снимай долу. Снимай Мишо долу да види торта. Се много буканче да говори известно. Витка, зад до тук! Дай газ, бе, дай газ, бе! Киро, дай му газ, бе! А повече му да вкарам в бокса и на другия газ. Вкарам в бокса, да го госна да ме превърташ. Газ, газ, газ! Не го правим. Те какво ще да газ. Я, бе! Я обърни на другата страна, да именно обратно. Снимай там на кръвното. Не, бе, шампиона. Дай, дай, дай! Киро, я дай малко на мен! Дай, дай, дай! Айде, дай! Айде, дай! Че ви качи убивах си, че пише лудите байкари от видео от камиона. Чакам, че се подпреш на градата. Я насама. Айде, газ, газ! Газ, ама свини на другата страна малко да е. Право на лево е гадно. На лево, че се прибиеш като обърна към. Къде бе седи, бе? Чакай, бе! Да направим още някакво било. Абе, да ги кача ли уби бокса. Качи, бе! Аз си кача. Качете го, качете го. Кача ми го, аз какво снимам. Снимай задник, снимай задник. Няма да снимам, Снимай задник, не без това ще го кажа. задници уби бокса не качват. Не, не, не. Глубово да ги си, бе. Бегай, Миши! Вече годен журналист. Я дай, бе, дай. Моля? Цветелина. Не го, пак е тогава няма да го качим, че ни урежем. Миши! Да, бе, да се возим. Много ми интересно как ще го уреди. Не може. Няма да го качим. Чакай сега, че набере малко по правата. Айде, бе! Малко не чуш, че кажеш две колети как. Не те били, бе, атка, бе! Бегай! Ще ти не е доверя, да се караш и... Да, бе, да. Мишо, ти си додолу. Що е? Не, бе, няма да го качим. Не го казвам. Пускай го, бе. Не, бе, това не може да се разгонят, бе, бе. Знаеш как ме гледа? А? Колко са ме гледали сега? Пусти го! Бей, не почвам аз! Айде, стига ми толкова, че нямам памет.